вдясно от булевард Сливница, точно срещу централния вход на Западен парк и в пряка близост до Суходолската река, на която е кацнала една от столичните ромски махали, се намира квартал Захарна фабрика. Захарна фабрика, тази, която можете да видите зад мен, е било най-модерното индустриално предприятие за времето си. Тя е причината и квартала със същото име да съществува. Фабриката е построена през 1898 година от белгийската компания Ernest Solvay на 2 км и половина извън границите на тогавашната столица. На 28 ноември същата година е празник за всички софианци и жители на околните села. На него присъства както цялата заводска управа, така и цялата държава. Дори цар Фердинанд пристига за нейното тържествено откриване. Фабриката дава хляб на много хора. В активния период в нея са работили до 1200 души. Тя се явява едно от първите и най-големи предприятия в българската индустрия. Капацитетът е бил 7000 тона рафинирана захар годишно. В нея се преработвали 100 вагона цвекло на денонощие. По инициатива на ръководството й е построен и пътят за Банкя, който подпомага развитието на курорта. Отслужен е водосвет от тогавашния софийски митрополит Стефан. Много е интересно, че тук, точно до фабриката, която е културно наследство, се намират и тези къщи, които също са паметници на културата и в тях съжителстват и българи и роми. Много показателно за квартала, който с днешна дата се смята за циганска махала. След влизането на България в Първата световна война през 1916 година, белгийските инвеститори се изтеглят от страната и славата и успехът на фабриката затихват. Най-модерното предприятие у нас продължава да работи още 9 години, но нищо вече не е същото. Първоначално в квартала живеят само работещите във фабриката и техните семейства. Впоследствие той става дом и на немските войници, временно командировани у нас. Министърът на търговията, промишлеността и труда господин Захариев обещава мястото, дето ще се строи от държавата първия работнически квартал у нас. Захарна фабрика се намира община Илинден, която администрира целия район, част от който е и квартала. Преди обаче тук се намирала самата администрация на квартала. Прадядо ми е бил един от първите председатели и шеф на полицейското районно управление. От 1989 година насам сградата не спира да сменя своите собственици. Променя и предназначението си. Започва да се използва предимно като складова база. В рамките на 34 години захарната фабрика приютява дори архивът на Българската национална телевизия. По това време той наброява ленти с над 65 000 филмови заглавия и 100 000 новинарски материала. След поредица от наводнения и инциденти, архивът е преместен от сградата. Кварталът от своя страна за пореден път в своята история сменя и обновява жителите си. Тук, където днес се намира центъра за временно настаняване, в края на 50-те, началото на 60-те години, убежище са намирали гръцки семейства, партизани, които са били подгонени от хунтата. Точно тук някъде се е намирал и един емблематичен ресторант в квартала – Бели карамфили. Малко след 18 часа, работниците от фабриката именно в него са намирали време за себе си и за едно истинско забавление. Като работнически квартал, в който е имало всичко по-малко, захарна фабрика си е имал и кино. Емблематичното кино Аврора, което днес, разбира се, е затворено. Преди години обаче билечето е струвало само 12 стотинки и по-възрастните жители на квартала са си прекарали детството именно тук. И днес захарна фабрика е близо до седмото изкуство. Сградата и жилищният комплекс често са желана локация за много рекламни, музикални и кинопродукции. Навярно заради приликата с декор от филм «Антиутопия». Кварталът отдавна вече не е западният индустриален рай в столицата. На територията му обаче продължава да кипи живот, а от него се ражда и нов –